изложба от компютърни рисунки. Светът е все по-модерен, младите хора вървят все по-бързо напред в технологиите, но те са и много талантливи и това личи от тяхните рисунки. Радваме се, че в читалище Заря, наред с традицията, има и много нови и прекрасни инициативи, като тази школа. Например, пожелавам ви успех, пожелавам ви да обиколите много изложби с вашите рисунки и удоволствието от работата, което предполагам, че изпитвате, да можете да го предадете и на тези, които гледат вашите рисунки. Добър ден! Скъпи гости, искам от името на всички възпитаници на компютърна школа Лале към читалище Заря да ви кажа добре дошли на изложбата на участниците в националния конкурс за дигитална графика и живописотворчество без граници. Конкурсът е единственият такъв в Южна България. В него участваха 73 души с 145 творби, както и много гости от чужбина. Искам да благодаря на нашите дарители, които направиха тази изложба възможна, както и на нашия ръководител Радмила Стайкова